Здравейте, ребята, в следващия епизод, в който ние с Николай започваме да продължаваме всъщност, извинете, поредицата на Minecraft Survivor. И от миналия епизод сме направили няколко промени по този грани, както виждате, троен път с стълби, тук малко украшения. И понеже, вижте, когато има малко зомби и голямо зомби, малкото се качва на раменете на по-голямото и буквално се гличва в стената и стои в стената. И когато се гличат, тук те застават те и трябва само лекичко така да ги побутнем. Не, лекичко да ги побутнем, че да мръднат. И разбрах, че като се гличват им взема живот и зато някой като паднат умират. Разбих ги с ръка. И сме сложили тук отзаде място за честване. Още един пълен чест. Ой, още един малко пълен чест. Тук няма. И тук още малко. И вижте какъв сет съм събрал аз. Кой ще кажете? Не е ли прекалено добър? Чакай само да ставим тези един сървърто. И е така. Вижте, каската има тонус и Respiration 1. Честплейт има Protection 3 и Unbreaking 3, това е много хубав честплейт, нищо че е златен. Сега ще имат Protection 2 и Unbreaking 2, което е супер яко. Имат Cocoa Feather Falling, а не Unbreaking и Project и Blast Protection. Ох, ето, морков. Трябва да направим една... Аз на този епизод ще се заема да направя хубава ферма. И я ми дай такова. Мотиката ти не имаш мотика. Да, не са. Ще има една хубава ферма само за моркови и една. Кой? Че навънка ли си? Да. Ела я вземи. Кой я взема? Мотиката. Оф. Мускичи глади. И миналият епизод беше малко по-дълъг. Надявам се да ви харесват някакви такива епизоди. Кой част? Този? Мотика. Серия? Отец. Положиш само. И както знаете, водата може да напои 4 блока от страни нея, така че ще направим ето така. 4 блока от страни на водата. Обаче си идоле. Те ще дадат от само себе си. Да. И като ви чупим и това да се направи 3. Понятно. Тук в блока идоле. Така. 4. Не са ли 5? 3. 4. 4. И това тук ще е за морковки. Служи за картофите. За картофите ще е тук 1, 2, 3, 4, 5. Това е за вода. С нужда да направим така на малко. За водичка. Не се разхождам. Какво са? Ще направим. Няма ти пусни повече броен пръстени. Падна реса е тъпа вода. Ще покажем, че безкрайен източник. Не е безкрайен източник. Сега вече безкрайен източник. What? Да не беше направила само 3 блока. Или просто защото махнах водата. Добре. Да. 4. Явно да правя само филм. Да, още само тика. Тя е стара. Не така, защото ни трябва храна.
Често няма ли? Ами то имам и крапа. Да, ма е хубаво да има и морковки и така. Звучи често, бе. Колко е, няма смисъл да там фреш. Но и той е доста хубава храна. Да ти дава глад. Ма, не знам, възможно е някоя каквато и да е храна да ти даде глад. В реалния живот. Не мисля. Също така. И за Сигурно е храна с микроби. Изяждат храната отвътре. Това е много гадно. Заболяваме отвътре. О, тук са тия моркови са готови, тук няма смисъл от тих. Ще направим една само за... Аз ще последва. Добре, ще помните. И ще ги направим... Няма една там. Близо, ето тук не съм пътя там. И също така трябва да говорим малко по-силно, защото не се чуваме хубаво. Чуват ли ма? Аз отивам в мината. Нямам. Добре, да се направим мина. Обдадих водата. Имам 5 семена. Добре. Искаш ли едно? Към всичките. Аз да засадих 4. Къде бе? Пак там. Абе не бе, там няма да има нищо ето, но... Добре. Отивам взема Отивам взема ракети и Що? направим мина. Надолу. Да. Добре. Ще направи право надолу и някъде да пускаш нещата такива. Да. Добре. Пък после ще напуснеш такова стълба и Абе не бе. Вземи на кефа вода. вода. Добре, ще се върна вече като съм направил тук за това. Той като е направил минута и аз сега ще му помогна. И като сме готови... Знам хора, но днес епизодът ще е малко по-кратък, защото се наложи да спрем веднага епизода. Так му бяхме направили тук фермата, както видите, ефективната ферма през едно дете. Тук другата ферма бяхме довършили. Там малко започнахме мината или да знам. Да, малко започнахме, не само мъничко. И се наложи Никой да излезе и сега аз трябва по лични проблеми трябва да спирам клипа. И така, благодаря, че гледахте, коментирайте, оценявайте, дайте един положителен вот, ако е харесал клипа. Чао и ще видим се.